Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на канал Нове ТВ от днешния ден, 22 януари. Президентът на Търговската камара в Телеорман представи днес в Свищов проекта Регионален център за развитие на земеделието, насочен към развитието на селското стопанство в районите на Александрия, Гюргево и Свищов. Проектът е на стойност 98 000 евро, финансиран по програма ФАР. Над 40 земеделски производители, представители на кооперации и кметове на села от общината присъстваха днес на първата работна среща между партньорите по проект Регионален център за развитие на земеделието. Проектът е разработен от Камарата за търговия, индустрия и земеделие Телеорман, Румъния, а партньори са едноименната камара в Гюргево и бизнес център Свищов. Идеята и дейностите по проекта разясни на днешната среща президента на Търговската камара в Телеорман Марин Николча. Salut prietenesc de la locuitorii și oamenii de afaceri din județul Teleorman. В началото искам да изпратя един горещ поздрав от хората от бизнеса от област Телеорман. Впечатлен съм от така значителното присъствие на заинтересовани хора на тази среща. И доколкото разбрах от представянето на господин Петров, всички тук присъстващи сте отговорни хора, започвайки с господин заместник кмета и останалите присъстващи лица. Виждаме се с приятели, които виждаме за пореден път с удоволствие, с които сме работили по други проекти и се надяваме да работим и в бъдеще. Но многото приказки не са полезни нито при вас, нито при нас. Искам да ви представя накратко какво представлява този проект, който включва общностите от земеделския бизнес от Телеорман, Джурджу, значи това са областите от Румъния, Телеорман, Джурджу и град Свищов. Камерата за индустрия, търговия и земеделие от Телеорман написа един проект, като включи в него и област Джурджу и град Свищов. Проектът се отнася до развитие на селското стопанство и се нарича Регионален център за развитие на земеделието. Както вече споменах, в този проект като партньори участват Индустриално-стопанската камара в област Гюргево и бизнес центъра в Свищов. Времетраенето на този проект е 12 месеца, той започна през юли 2008, ще завърши 2009. Както се вижда, разходите по проекта са всичко 98 000 евро. Исканата от европейската структура сума е 88 000 евро и съфинансирането от Индустриално-стопанската камара на Телеорман е 10 000 евро. Проектът, разработен от Търговската камара в Телеорман, предвижда организиране на 3 изложения на селскостопански производители. Първото съвместно изложение ще бъде през месец март в Гюргево, а второто ще е през май в Свищов. Предстои да се уточни през кой месец ще бъде изложението в Александрия. Марин Николча обясни още, че ще бъдат организирани и други работни срещи по теми като финансови ресурси, икономическо развитие в селскостопанските райони и законодателство на Европейския съюз. Освен президента на Търговската камара в Телеорман, на срещата в Свищов присъства и Кармен Саладжак, експерт към камерата. Тя сподели, че българите са известни в Румъния като добри зеленчукопроизводители, а те пък от своя страна на торове и фураж. Затова според нея може да бъде осъществен добър обмен на тези стоки между производителите от двете страни на Дунава. Сред очакваните резултати от реализирането на проекта е и създаването на Регионален център за развитие на земеделието в Александрия и 2 пилотни офиса в Гюргево и Свищов.